Така искахме, нали, последните години ние много традиционно да организираме пресконференции преди мачовете, в началото на подготовката на терен. И сега мисля, че сметнахме за необходимо, предвид, нали, историята, която има Матия с Черно море и спекулациите, които в последно време изненадващо много в последните седмици се издадаха толкова неверни новини за нас, колкото сигурно в последните 5 години са изгледали, но ни правим пресконференция да опровергаваме или потвърждаваме нещата, просто я правим да обявим, нали, нещо, което назряваше в последните 6 месеца. Винаги с Матия сме били в изключителни добри отношения, особено в последните месеци, когато той не беше, нали, първа опция. Беше много близо до нашия тренерски щаб, помагаше в интеграцията на Сола, на Закарияш и на по-младите футболисти с опита си. И никога сме нямали някакви различия в каквото и да било. Знаеме, нали, едно от нещата, които, нали, не е вярно, че му изтича договор и ще го прекратим. Няма такова нещо, но Матия договор, в смисъл, че не изтича договор, но изтича до зимата. Предвид на това, нали, каква история има, кой е направил през годините, съвсем, нали, нормалното отношение беше да срещнем, да поговорим кое е най-добре за нас, като отбор, за него, като това, което, нали, е дал за отбора и дали се заслужава по този начин, което бяха последните месеци. Не, че ни помогна в доста от мачовете и някой от тях реши. И така и съвместно обсъдихме се, казахме си мнението с ръководството и с Матиас и аз. И се реши, нали, Матиас от футболист да премине като скаут към клуба, да ни помага, дори и на моменти дистанционно от Франция. Естествено, да е в близост до отбора, говорим като помощ в скаутинга. Особено, както знаем, той е минал през доста страни и сигурно си има доста контакти. Така че аз привършвам, нали, което мога да кажа аз за него и Матиас, нали, той да се каже какво чувства, как се чувства, нали, нещата, които са много важни в един момент, в който може да се вземе това решение. Já não sei como já falamos. Primero quiero agradecer a todo el mundo en el club, en la dirección, a todos los entrenadores que he tenido, o sea, Stankov, Ti y también Nicolás Pasov. Иска да, нали, първо да благодари на клуба, на ръководството, на всички тренери, които е работил, на Станков, Nicolás Pasov, да го прости и аз. He vivido un momento inolvidable en este club, siempre estará en mi corazón y creo que para mí era importante decirlo. Изкарахме забравими моменти с този отбор и иска да благодари за всичко и за тези моменти, които е прекарал в клуба. И ще остане завинаги клуба в сърцето. También los jugadores, mi equipo actual. Всички футболисти, които е играл и на настоящия отбор също. Quiero decir que también, porque he leído muchas cosas en las redes sociales. Тъй като много четох много неща в медиите. Que la decisión que he tomado con el club juntos en común. Заедно взехме това решение. Нали, това решение, което, нали, да го взехме заедно. Soy un jugador que me gusta jugar y el último año fue un poco difícil para mí y creo que para el club y para mí mejor tomar esa decisión. Беше една година, нали, трудна за мен, нали, като спортно-технически и мисля, че беше най-доброто решение, което можеше да вземе в момента. Y quiero agradecer a la dirección, al club, al míster, por darme la oportunidad de seguir representando Черноморе con mi nuevo trabajo. Иска да благодаря, нали, отново за
това, което сме минали заедно, говориха в клуба. И също така да благодари, че нали, сме му подали ръка и за новата длъжност в Черно море, която се предложи и той прие. Creo que el sábado voy a tener mucha emoción. Va a ser un juego importante porque es un juego de copa, pero un juego importante también para mí porque quiero salir con una victoria. Събота казва, че нали, е много важен матч. Ще бъде много емоционален матч за него и иска да се раздели с футбола из Черно море с една победа. Y gracias a todo el mundo de venir aquí, de hacerme sentirme especial y gracias a todos los búlgaros, a toda la gente de Varna, nunca voy a olvidar. Благодаря за и ви, че присъствахте на тази среща. Направихте ме се чувствам специален и иска да благодаря на всички варници, които винаги са го подкрепили. И аз също искам нали, да призова, ако може, който нали, иска първо да подкрепи отбора и второ да си вземе нали, довиждане с говоря като футболист с Матиас на терена, да дойде в събота на подкрепа в този важен матч, както и Матиас каза. Дали ще започне или ще влезе после, със сигурност Матиас ще има възможността да се сбогува с публиката на Черно море на терена. Те само да благодарим за и 125 с бъдещия матч, който ни предстои в събота. Едно постижение, което за чужденец за България не е никакво. Браво. Остарте. И само за секунда не го правим на терена това нещо, тъй като Тошко тук знаете колко години Тошко влиза. Казах колкото пъти сме се сбогували на терена с футболист, сме дали грамоти, никога не сме побеждавали, така че за това да бъдем. Браво. Мерси, Матиас. Gracias.